След като тъсмак. Нали падна? Нали падна? Само ти падна лайфа или какво видиш там? По следващия път да му влезеш с даш и с амбуш и докато си му вкарал амбуша, първо фокус evasion, след това почва да се бъвкаш за крит, за атака, за всичко. Ма той то продължава да си ходи към арчове. Не, в смисъл ако фаниш някой едно в едно. Да, ясно. Да се бъвкаш. Той като и той веднага ще даде remove shock, ти ще удариш фокус evasion и поне два бъфа. След първия удар веднага скила за стън след evasion и то за спининг, който го завърта. Като сега го пуснал спиннеш... спринтинга обаче. Да, чередж. Се води при тях. В момента е без чередж. Да бе, не го видях какво е точно там и по спомен ти го казвам. Тука върна се пак при главата ти. Чарджа, 3 минути ли е? Абе, към 10 секунди няма и то. 10 секунди е чарджа, човек. 2 минути кулдаун бе. Кулдауна му е много голям, да. 3 ли беше, 5 ли беше, нещо голямо 3. беше. Не е голям даже, 3 секунди, 3 минути не е голям. Мен дашен слаша ми е 3 минути. Да, ма като го погледнеш за че му е скил, който му е активен 10 секунди е пасивен такъв за бягане нещо, не е за... или за гонене. Да ти кажа, голям кулдаун си има. Защото за 10 секунди колко ще им избягаш? Ако няма да си някъде около града. Първия рут. Казай кога го почваме евентуално. Лайтинга ни ти ли е най-силният? Издревняваш, да. Янко, нещо друго ще питам. С кой скил правиш най-голям критикъл в PvP, в дуел или в такова? В момента е по-бърз от мене. Както виждаш. Остави, няма смисъл. Ще го види, бе. Няма го види. Не се ли вижда така?